Познайник. Криле има без пера, а крака без стъпала. Много сложен въпрос. Това е за майки и татковци, баби и дядовци. Пак го повтарям. Хем е риба, хем познайник. На мухите стар познайник. Криле има без пера, а крака без стъпала. Прилеп. Да, точно така. Наградка за тази дама. Наградите са осигурени 30 цента и господин Харизанов каза, че ако се падне на момиченце, да речем чичка или коланче, може да се замени. Така че може да се смени шапкица, примерно, ако е мъжка. Продължаваме нататък. Чакат ме, викат ме. Когато дойда, всеки бяга и се крие. Виждам там едно момиченце. Точно така. И господи, трябваше да вдигнете ръка. Нека да се радва очицата. Когато го надуеш, то лети. Но ако го пъпнеш, в миг ще изгърне. Браво! Всички я познахте. Нека на ангелото да дадем. Така. Ден и нощ стърчи на едно кръстовище. Има 3 очи, но не чудовище. Позна ти с братчето ти. Това ли беше братчето ти или не? Това. И двамата познахте единодушно. Така, имаме още награди. Виждам, за това нека да продължим. С още малко плаканки. Сега да видим коя е следващата. Пролет, виж колко умни деца има в школите на общински детски комплекс. По-ниско от кокошка, по-високо от човек. По-ниско от кокошка. Шапка, бе. Браво! И да не взе всичките награди. Първата, добре. Така. От дърво и аз се взимам, лешникова ядка имам. Не съм орех, нито лешник, а пекът ме като грешник. Печен много ме обичат, но не знам как ме наричат. Какво? Ти просто всичко отгадна, значи. Може ли на мама да дадем подаръка? Ето за мама. Той кафявичко яйце ми прилича на сърце, но в него скрито дреме цяла шепичка от семе. Щом го чукнеш в нещо ти, семето ще полети и в малкото ни дворче тук виж поникне борче. Що е то? Не. Точно така. Аплодисменти за тази дама. Това е правилният отговор. Тук виж поникне борче. Що е то? Шишарката. Той кафявичко яйце, ставаше въпрос за шишарката. Ми прилича на сърце, пак повтарям, но в него скрито дреме цяла шепичка от семе. Щом го чукнеш нещо, ти семето ще полети. И в малкото ми дворче, тук виж поникне борче. Що е то? Шишарката. Нали повтори отговора. Това ли е последната наградка? Добре, Зимо, нека да чуем отговора на следната гаданка. Сред цветята е царица, тая дивна хубавица, но дере като котаче, котенце не е обаче. Нито таралещче даже, а какво е, кой ще каже? Аплодисменти, деца, за всички вас! Като идваме тук от гатове на гатове, ще има още повече и наградки и веселие. Но сега време наистина да започнем да рисуваме пролетта. Имаше едно момченце, което искаше, може ли Димитър дава вкъщи и да я рисуваш. Носиш ли си иначе лист или ще ти дадем? Добре, заповядай тук. Сега ще настаня и другите дечица. Рисунките, най-добрите ще бъдат експонирани тук в 30 център. След мъничко дечица ще седнете тези от вас, които желаят, с цветята. Пролетта ще им позира. Пролет, елате да се видят всички отново.
Заповядай, Ирен, да. Ето тук са местата. Да, ти ще бъдеш тук при цветя.